той. Не може да му правят мускулара с кофе. Иска ли го? Ама не спи. Ако може да знаеш, че това се окрумува в лес, но това не дехи от пива. Но не стих. Не, ако не е, Миша, Миша не е било проблем. Не е проблем. Не Не плюве! Са блокирана. Бахни на ръка, бахни на ръка. Не си излигави цел. Смотко! Колко лафи е? Не ми треба. Бахни на ръка. Бахни на ръка. Що да пишем? Треба да сделим. Контрол, аз да ви... Не. Да се бакну. Айде. Много да сега трябва да се пише. Ви донес мати да хе. Аз сам да си мисля. Сега донес мати да хе. Сега трябва да гами да пише. На класа ми. Спиш ли? На вон. Спиш. Най-голем проблем